Извади малко от 13-та кремир, ще им дай, бе. Дай ме едно парченце и ми пърли, бе. Дай ме, те чакат, гледай ги горките, гледай. Дай ме едно парченце, отчупи, ама махни на лона да не са такова. Виж как те гледа, гледай горките. Гледай. Ah, tu me rappelles ce qui va mal. Чакай го да потъне на тази баш моторока. Абе, тъй си сложи ръката, е тъй, е тъй, няма да ухапе. Е тъй. А, да бе. Няма да му ухапе, а. А, кога ще го фала да чувам с тъне, бе. Кой тъне? Чекай да му дам. Що ухапи? Не ми пучи, ще ти еба майката. Ай, ай. Не, ти ви задавах, приятели. То за благодарност, бе. Я им дали си мога да го оттела. Я. А, те ба майката гладна. Ти виж, ти виж. Та не! Мамо ти ли? Да бе, не дей, не дей. Не дей бе, да, айде, те не го идат. Няма хляб, някой имаше хляб. Хляб да идат там те. Едното, което оцелих по кратуната. Ти но? Ила му ти учи, ила, ила. Ила. Ама ако вземи да мара. Няма да пахтиш. Знаеш какво хубаво мизенци ще стане сега? Колко ми сега... Патица по-пекински. Как ще се въртиш талата? Знаеш. А? Ето я говориш, е тези цветни. Той е лебед, бе. Той е лебед, бе. Чакай, той сигурно ще е маскара. Не. Ай, клюсни тук апаратчето. Клюсни. Клюсни апаратчето, де. Айде. Айде, мъжи, че. Айде. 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 Красавец, гледай го. Ехе, кепи са, бе. Тук как си на такова удари. То си яде. Ето, то си яде. Това студено ли ги бахон? Те имат мазнина много, бе. Да, дали ти? Ай! Ще кажа тера, ако е свика тера, ха? А? Ай! А? Лака стрела. Оно и видя ли го как се заби? Ми го взе черна. Я да видим сега. На тоя газон му се види. Таней! Чакай, бе. Тие по-малките патки са по-красиви.
И... Хотел Президент. Наско минава покрай Хотел Президент.